Здравейте! Аз съм Неда Кабала, а това са Галя, Иво, Жоро и Таня. Ние сме формация ДА. През 2003-та Нена стана първа на фестивала Младите поп-звезди на Югоизточна Европа в Босна и Херцеговина. 2004-та година Неда Кабала спечели Международният музикален фестивал Откритие сред участници от 17 страни и стана първата българка печелила този фестивал. 2005-та година Неда е победител в Балканския младежки фестивал в Истанбул. С формация ДА спечелихме награда на международния фестивал Еврофест Скопие сред победители от европейски държави. 2006-та ще бъде нашата година. Ние ще представим песента Wish. Нейни автори са тандемът Джеймс Борг, Доно Цветков и Филип Вела. Тяхна песен стана втора на Евровизия през 2002 година в Талин. Ние сме млади. Ние сме енергични. Ние сме заедно. Вярваме, че ще станем и вашето откритие. Неда Карова и формация ДА. Wish. I close my eyes and fly to dreams that fill my mind. I touch the sky, the fantasies unwind, that find my dreams inside your heart. I'm falling at your feet. It's time to see between where two hearts meet. I think this love has been the greatest wish I've ever had. I believe we can whip wonders into one. I believe they'll never be undone. All I do is wish. Thank you.